Кога е най-добре да започнем с подготовката по химия и биология? Ако ти си 9 или 10 клас и знаеш, че искаш да кандидатстваш в медицинска специалност, супер, значи си на точното място. Най-доброто време да започнеш е в 10 клас. Темпото е по-спокойно, имаш време да изградиш стабилна основа без излишен стрес. Тук не гоним оценки за изпити, учим се да разбираме материала от училище. В 11 клас започва същинската подготовка. Тогава минаваме по конспектите и започваме да решаваме задачите от реалните изпити. Предварителните изпити обикновено са през март или април, а редовните през юни. Хубаво е да е взет целият материал поне 1-2 седмици преди предварителните изпити. Така остава време за преговор, поправки и допълнително решаване на задачи. Ако си решил да започнеш в 12 клас, не се паникьосвай. По-трудно е, но не е невъзможно. Важно е да имаш и ясен план, структура и постоянство. Независимо кога започваш, важно е да го направиш с разбиране и подкрепа. Аз съм тук за теб и ще се радвам да работим заедно.